Хей! Здравейте на поредното видео в Маген ASMR. Това видео е вдъхновено от един от коментарите под видео, който коментар гласеше нарисувай нещо от Наруто. И аз се вдъхнових от този коментар и реших да си припомня една стара техника, която съм използвал преди за рисуване с точки. Малко ще забързам видеото, за да не е толкова отекчително, защото може би истинската дължина беше около 40 минути или 50, нещо такова. Заради това малко го забързах 4 пъти по-бързо, за да го съберем в 10 минути. И докато вие се наслаждавате на точкуването на тази рисунка на Наруто, може да си поговорим за самото аниме. Може би да ви разкажа всъщност как открих Наруто. Естествено, като бях малък, подготаваха по Jetix, мисля, че така се казваше тогава телевизията. Детската телевизия, не всъщност не беше телевизия Jetix, а беше като такава предавания за деца, които се взимаха от Jetix и ги пускаха по националните телевизии, по BTV, по Нова. Мисля, че имаш някаква такава определен час, може би 3 часа или 4 часа след обед, всеки ден имаше детско. И някой път и сутрин, в събота и неделя сутрин даваха Наруто. И може би по други канали. И оттам съм гледал няколко епизода. И си спомням, че бях с един приятел на гости. Семейни приятели ни бяха и бяха, големите майките, родителите бяха в кухнята и нещо там си говориха. Ние децата бяхме в хола и си играехме. И това момче, на което бях аз на гости, всъщност много харесваше Наруто. И беше си пуснал Наруто, мисля, че го имаше на диск и си беше пуснал, докато ние играем, да гледаме. Мисля, че Гората на смъртта от Наруто, някой си епизод, не знам точно кой епизод варира точно в Гората на смъртта, кои епизоди. И тогава много ми хареса, мисля, защото аз бях гледал и преди някакви части от Наруто, но тогава така едно просветление ме удари, че аз искам да гледам това аниме. И последствие си го намерих, изтеглих си го, имах го на диск дори и бях гледал първите епизоди. Може би докъде, не знам, не си спомням точно докъде съм гледал Наруто, защото Наруто има доста епизоди, може би 600, не знам, не съм сигурен, не си спомням колко бяха. И след това се появява вече Наруто Шипуден. Но любимата ми част от Наруто беше точно изпитът за Чунини. Самият писмен изпит и после Гората на смъртта беше просто, и втората част на изпита беше много готина. Може би защото и тези епизоди имах записани, но това ми бяха любимите епизоди на Наруто. Почти ги знаех наизуст. Много често си ги пусках, докато нещо върше, така да си вървят, като бях малък. И сега може би съм позабравил част от тях, но да. Много харесвах Екип 7. Но най-много ми бяха любими, освен Екип 7 съответно, ми бяха любими Шикамаро, Ино и Чоджи. Да, те ми бяха много любими като екип. Харесвах също Хината и Нейджи, Шино, този с кученцето, Акамаро се казваше кученцето, но неговият стопанин как се казваше? Аз не си спомням. Много харесвах тези специалните нинджа части, секрет нинджа частите, Анко беше жената, която организираше изпита за Чунин, а Амбо мисля, че бяха тези секрет частите. Даже като малки бяхме много зарибени по Наруто и играехме навън Наруто, тичахме, скачахме, биехме се, правихме си ленти за такива ленти от на селото, скрито в листата, с
знаехме всички други села. Селото на звука, селото скрито в дъжда, селото скрито в планината, селото на светкавицата, селото скрито в мъглата, селото скрито в пясъка. Не си спомням. Със сигурност мисля, че има много другите. Има множество малки селца. И дори си спомням, че знаехме всички гагета на всички села. Или всъщност мисля, че имаше 5 основни гагета. Хогаге, Гогаге и Гогаге, Сунагаге. Вече са ми излезли от главата много отдавна. Да изпита за Джунин с писмени изпит там, където всички приписваха един от друг. И после Гората на смъртта беше супер готин епизод, където се появи и този лошия... Айде, как беше сега? Орочимаро, където се появи. Беше много любима част. И целите премещия с Саске, с Сакура. И си спомням, че го гледах на български с Беки Аудио. Точно тази част ми е най-любима с Беки Аудио, защото така сме гледал първо, може би. След това битките, които бяха дуелите един срещу друг, много готини, Кара тогава, Кангуру, Темари, Ден, където се биеха, много готино, много. След това какво си спомня? След това всъщност Наруто искаше да учи тази техника Расенган от неговия учител. Как се казваше сега неговият учител? Джирая Сенсей. Където се появиха Джирая, Орочимаро и Цунаде, великите джунини. Много любима част. Там при жабите, където се обучаваха, появиха се Акацки. Много голяма лудница всъщност. Много неща. И Шипуден съм гледал също така. Много бях зарибен от първите епизоди. Може би в началото не си ги спомням. Те се търсиха Саске, той се беше отделил нещо от тях. След това се появиха Пейн. Се биеха с Пейн. Те бяха част от Акацки. След това се появи Обито като Тоби. Там имаше някаква вратка, още не си спомням как така Тоби стана Обито. Защото имаше различен клас. От началото един такъв лигав и беше много такъв странен. После пък стана готин. Не си спомням. И там Великата нинджа война. И може би това беше последното нещо, което съм гледал от Шипуден. Краят на войната не съм я гледал. Там по едно време вече много ми омръзна. Те всички почнаха да умират. И не съм гледал Шипуден до край. Но започнах по едно време да гледам Боруто. И супер много му се кефих. Много ми беше интересен. И може би изгледах всички епизоди, които бяха излезли до към 30-40 може би епизод. И от тогава просто съм забравил да го гледам. Просто прекъснах, не бяха излезли нови епизоди, как да се посъберат. И те може би бяха почнали филъри. Не знам, не събудих отново интерес за Боруто, но видях наскоро, че има супер много епизоди и много са се развили нещата. Даже попаднах на едно клипче, такива Most Epic Moments from Boruto. И много ми се догледа Боруто след това. Надявам се това видео да ви е харесало. Да сте насладили на моето точковане на Whispering About Naruto. Ние ще се видим с вас в